Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Продължават последиците след евроизборите. Последици, които звучат почти като политически малки чудеса. Първо, вторият човек в ГЕРБ, Цветан Цветанов, изненадващо днес подаде оставка от всички постове в партията и след като Бойко Борисов я прие, Цветанов остава редови член на партията. На тази новина съперничи новото появяване на Делян Пеевски в парламента. Два пъти в два дни след 2-годишно отсъствие. Освен това, депутатът от ДПС е предвидил да внесе предложение като намаляване на ДДС за хляба, книгите, лекарствата, безплатни детски градини и други мерки, които Йордан Цонев се пази да нарече популистки. А иначе серията неочаквани събития днес завършва с връщането на депутатите от БСП в пленарната зала. Този букет от странно звучащи новини е коментиран така в Twitter от потребителя, наречен Штурчето. На какво ни научи историята с Титаник относно изборите, пита той. Колкото по-силни са виковете от долната палуба, толкова по-силно свири оркестъра на горната, пише Штурчето. За коментар сериозен ще включа след малко политическия анализатор Осман Октай. Той е, знаете, бивш заместник-председател на ДПС. Днес има серия от новини, които за съжаление показват, че в България има сериозен проблем със свободата на медиите. Първо, журналистът от Капитал Росен Босев беше осъден на глоба от 1000 лева от съдия Крънчева, която, впрочем, Босев е критикувал в съдебни репортажи. А глобата е след иск на сегашния шеф на Българската банка за развитие Стоян Мавродиев, бивш депутат от ГЕРБ и шеф на Комисията за финансов надзор по време на фалита на КТБ. Ако трябва да обобща с две думи, Мавродиев не иска да се припомне, че е бил разпитван от прокуратурата за неговата роля при прането на парите от Брендо, нито пък за ролята на ръководения от него, от Мавродиев, финансов регулатор при проспания фалит на КТБ и освен това ролята на одитора KPMG България. Асоциацията на европейските журналисти в декларация заяви, че случаят с Росен Босев доказва как представител на държавната власт злоупотребява с институциите, за да накаже журналист, който осветил неприятни факти за неговите действия. Но за съжаление това далеч не е всичко. След като знаете, с много съмнителни доводи, Комисията за защита на конкуренцията отказа на чешкия инвеститор Келнер да купи телевизионната група Нова и букета от сайтове. Тя попадна в ръцете на брате Домощиеви. За съжаление, всички опасения за последиците от това придобиване се потвърдиха. Освен това, бяха потвърдени и дефектите на българската медийна среда. Знаете, без публични скандали, Нова телевизия бяха принудени да напуснат не само Силва Зурлева, Виктория Бехар, но вече и двама от продуцентите на новините. Вчера публичното признание за цензура направи миноритарния все още собственик в Гонг BG и Netinfo Христо Христов. Ще го чуете след малко. Той даде примери за намеса в редакционната политика от футболния и телевизионния бос Домощиев. Нова телевизия в декларация отхвърли обвиненията, като твърди, че спазвала стандарта за двете, за различните гледни точки. А иначе съвсем друг е въпросът дали манипулация и дори лъжливо твърдение е различна гледна точка, както, например, ако трябва да дам пример, откровенно вредните антиваксърски позиции. Как ви се струва всичко това, колега Гуев? Ние ще говорим за ЧЕС и така, за съвсем други теми, но тъй като сте бивш колега, искам да чуя какво мислите. За съжаление, не е изненада. Това е нещо, което се очакваше и се видя, че когато влиза собственик без разбиране на въпроса за свободата на словото, се държи малко като слон в стъкларски магазин. На всичкото отгоре става въпрос не за някаква невероятно важна тема за кражба на стотици милиони левове, а за Лудогорец ЦСКА. Но това е показателно, че за нещо толкова дребно, има изведнъж е важно и някаква невероятна реакция, отстраняване на журналист. Добре, с Ясен Гуев, който е не само пиар, но и енергиен експерт, ще говорим какво става с сделката за ЧЕС. Като говорим за европейските избори, така е ефектът от тях, има важни процеси във властта в Германия, процеси, които бяха ускорени от изборите и точно това е връзката с Нова, отношението към медиите и свободата на словото, в Германия. Ангела Меркел е недоволна от начина, по който определената преди време, преди половин година,
приемничка на партийния и пост, Анегрет Крамп-Каренбауер, прослутата АКК, така как тя се представи на европейските избори. ХДС остава първа партия в Германия, но загуби гласовете и освен това наричаната АКК предизвика грандиозен скандал, свързан с изказване, което беше определено като опит да бъде ограничена свободата на словото на влогерите, тези много популярни млади притежатели на видеоканали в YouTube, които определят обществените настроения не само в България, изобщо по света и в Европа. Затова ще чуете коментара на Капка Тодорова, кореспондентката на 24 часа в Германия. Важни процеси протичат в еврозоната, също като последица от евроизборите, защото Европейската централна банка очаква своето ново ръководство след изборите, а иначе ЕЦБ вчера изрази притеснение за ръста на суверенния дълг, оптимотен балон и най-вече за рентабилността на банките. Всичко това при очаквано намаляване на ръста на европейската икономика. Но това далеч не е всичко. Доброто представяне на Салвини на евроизборите постави под натиска държавните ценни книжа на Италия. Отново възкръсна въпроса за стабилността на еврозоната. Затова Еврокомисията иска обяснение от Рим за структурния дефицит и за дълга. Колко е основателен това притеснение за риска на Италия, от Италия. Това системичен риск ли е за еврозоната, господин Янков? Италия е достатъчно голямо животно да събори цялата еврозона. Най-вероятно и това ще причинят такова нещо да не се случи. Във всеки случай това не е нова тема. Тя е съществувала през последните 10 години, откакто проблема с Гърция излезе на дневен ред. Италия винаги беше споменавана в сянка по същия повод. В момента, разбира се, цари една нестабилност, свързана с европейските избори, политическата ситуация в Италия, възможността за нови избори в Италия, предизвикани от Салвини, както и спекулации за бъдещето на Марио Драги в италианската политика и така съответното ограничение, което идва от тези спекулации върху действията на ЕЦБ. Това осигурява напрежение върху еврото. Ще има интересни няколко следващи седмици. Мой гост е Никола Янков, финансист, управляващ съдружник на Експат Капитал. Както всеки четвъртък е време за рубриката Книгите, която подготвям с книжарници Хеликон и заедно с Люси Еленкова. Проследяваме промяната в трите вида класации на читателския интерес за художествена, нехудожествена и тийн литература. Днес, преди 1 юни, денят на детето, говорим за актуалната за родителите книга «Как децата превзеха властта». Две думи за времето сега на фона на кадри на живо от пристанището, красивото пристанище на Лавалета, където тази вечер, тази нощ минималните температури ще бъдат 16 градуса. Та на този фон да кажа, че в България от запад на изток ще премине по-хладен атмосферен фронт, ще има обилни валежи. На места с гръмотевици дори са възможни градушки. Утре температурите ще бъдат между 19 и 24 градуса. На места в източна България все още по-топло. 26-27 градуса. През нощта, срещу събота, гръмотевични бури все още ще има в централна България. Ето и за секунди да видите какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info. Да ви кажа на този фон, че Париж след въвеждането, забележете, на максимална скорост 50 км по околовръстния булевард на френската столица, който отговаря на околовръстното шосе на София. Всичко това се прави, за да бъде намалено замърсяването на въздуха в Париж, разбира се.